A uitați aici. Ia uitați ce are băiatul. Cu sunet și colori. Ia uitați. Ia uite ce am eu aici. Ia uite ce am eu aici. Burgas 26. Ia uite ce are băiatul pe... Ce are băiatul pe captură. Ia uite ce am aici. Ia uitați aici dezmăț. Ia uite. Fii atent aici am dezmăț. 105 cu 0 cu intensitate de demenț 53. Deci vine Galațiu și cu Burgasul la puteri colosale, deci colosale, UIF contra FIF. Ами, вижте така, понеже аз съм достатъчно години, за да съм участвала в други сценарии и да съм била наблюдател на всякакви такива случки. Искам да ви кажа, че когато аз го родих така, сега мога да кажа единственото си дете, тогава нямах такова намерение. Frate, câtă propagare e afară! Няма да си позволя да... Câtă propagare e! Толкова рано. Да, толкова рано и си спомням, че съвеща му се свърши. Cât de tare! Какво ли ще ми се падне? Ще ме това човек. Какво ли ще ми се падне? Да, какво ли брой, че ще ми се падне? И той казва, ние тихичко ще си плачем по Йордана, но по никакъв